Сега това, което ще ви разкажа, няма да бъде много смешно, защото изобщо положението не е смешно. Какво си мислите вие? Ето, това си е направо трагедия. Срещат се двама приятели, единия казва: ама да знаеш как, ма страх, значи... Откъде те е страх, бе? Абе, жена ми е бременна. Какво като е бременна? Това е хубаво, бе, ще имаш дете. Да, я че имам дете, ама става дума, че она сега трябва да ражда. Па ще ражда тя, няма раждаш ти. Даде, ама сега, понеже аз съм рентгенеколог и имам доста облъчвания и много ме е страх от тия облъчвания да не е увредено детето, а се роди някой дете с големи дефекти. Спокойно, бе, може пък да имаш късмет, детето да не е от тебе. Вие слушате Весо Парцал. При очен доктор идва пациент. На вас ли е твърде необходимо да носите очила, казва доктора. Как бе, докторе, как разбрахте, след като не сте ми прегледали зрението? Но нали видях, че дойдохте при мен през прозореца? Лекарът се обръща към пациента. Я ми кажи ти, къде беше преди да дойдеш при мен? При аптекара отсреща. И какъв идиотски съвет ти даде той? Ами да дойда при вас. След дълги мъчения, заболекаря успял да извади зъба на пациента си. Пациента почнал: колко струва цялата тази работа? 400 лева. Епте ма заболебен, ама ли малко, бе? Когато седнах на стола, ми каза 100 лева. 100 лева, обаче така викаше, че и 3 клиенти ми ги изгони. В аптеката. Добър ден, имате ли цян калий за тъщата? Ама имате ли рецепта? Не, но и нося снимката. Я да я видя. Такъв цян калий нямаме. Добър ден, имате ли отрова за хлебарки? Да, колко? Ами, не съм ги броил. Вие до колко работите? До 8 часа. Аз ще да ги проброя и ще дойда да си взема. Заболекаря пита пациента си: ако ви е страх, виждам, че треперите от клещите, да ви дам едно коняче. Може, докторе. Сега вече успокоихте ли се? Ще може ли още едно коняче? Да, ето ви още едно коняче. Ще може ли още едно коняче? Не се ли успокоихте вече? Не, още едно коняче. Това е последното. След като го изпил, заболекаря го пита: сега успокоихте ли се? Успокоиш се, бе. Са изобщо не ми пука от нищо, бе. Ами випна некой забол, а го отепат. В Пирогов влиза пиян и казва: жалея се много. В трамвая вчера забравих една бутилка, някой да я донесъл. Бутилката не, но донесаха човека, който я намерил. Мъж се прибира пиян при жена си и казва: жена, почвай да викаш и да крещиш. Защо? За да можеш да ориентирам къде е леглото, че трябва да легам. Мъж на смъртно легло. Жена, виждаш, че вече умирам. Много те моля, преди да умра, кажи ми, колко пъти ми изневери? Не, аз ще ти кажа, ама се опасявам да не би, ако останеш жив. Не, събой бе, жена, в никакъв случай. Лекаря каза до 1 час и край. Момент тогава да си взема елката. Млада вдовица всеки ден ходи на гробищата и нарежда над гроба на съпруга си: скъпи, ти беше единствената ми любов.
върни се пак при мен, без теб не мога да живея. Всеки ден чакам как ще се отвори вратата и ти ще влезеш. Скрит неен обожател зад паметника се обажда. Искаш ли те сега да станем и да дойдем? Ма ти пък от майтап никога не си разбирал. Двама пияници си говорят. Кире, знаеш ли, че Пешо умря от пиене? Не само от пиене, и мезе ял, да знаеш. Да, но цялото си състояние, наследство, остави на сираците от дом, майка и дете. Значи той е доста добър човек, възпитан човек, виж, добродушен човек. И какво остави? 5 деца. Мъж се обръща към жена си. Жена, да знаеш, че съм ти купил кафе без кофеин. Благодаря ти, ама знаеш ли колко много търсих да ти купя гроздова без алкохол. Жена казва на мъжа си. Това ти е третата ракия, а лекаря какво ти каза? Само по една ракия. Да, ама аз хода на 3 лекари за по-сигурно. Началник се обръща към работника си. Писна ми от тебе, всеки ден идваш тук полупиян. Какво да направя, като не ми стигат парите да се напика торта? Двама старци си говорят. Но Тейбан, ама ти знаеш ли, тя съм фанал рак на това, как му вика, по културно, как така, на половия орган. Ти па как разбра, че и рак? Аз го бутам напред, той се връща назад. Рак шей. Добър ден, докторе! Как е жена ми? Жена ти е добре, ама не мога да разбера, ти биеш ли я тази жена? Не, не съм удрал никога. Добре, обаче отзад на гърба има едно синьо петно. Това синьото петно е от тя спи на ключа, къде държим ракията. Докторе, но съм зле. Преди 20 години ви казах да не пиете толкова много. Ясно, ама аз мислех, че след 20 години медицината ще е напреднала. Бабичка влиза в магазин, на който пише магазин за всичко. Отива до саламите и казва: Добър ден. Колко струва саламя? Салама е 12 лева, бабо. Маля, какви цени слагате? Той там уния пакетите какви са? Това е туалетна хартия, бабо. Той па ептен не ми трябва, тук нямам куша бърша. Извинявайте, ама като гледам май, само натам трябва да се оглеждам. Уния с ковчежи, колко пари струват? 120 лева, бабо. Ле. Какви времена настана, ни да идеш, ни да сиреш, ни да умреш. Прощавайте, имате ли ковчежи втора употреба? Арабски шейх идва в България и казва: Доде тук оватата да дава, да купи тая хубава земя, тук ще те продава, обаче искам да купа тамо земята, народа не го искам. Президентът му отговаря: Обадете се, след една година народ няма да има. Арабин идва в България и се оплаква: Аз като доде тук и ми казват, че съм от третия свят, защо му обидат?
Как няма те обижда, бе? Ко правиш от четвъртия свет? От витрината дама взима едни обувки и ги занася на продавачката. Това са обувки от истинска кожа, нали? Да, казва продавачката. Ма как познахте? Вие сигурно сте експерт. Не. Познах ги по кожодерската цена. Журналист пита пияница. Наистина ли твърдиш, че тази бутилка е последната ти утеха? Не. Това е последната утеха. Имам още 3 утехи в хладилника, после ще видим. Инструктор по парашутизъм казва на новите си попълнения парашутисти: тъй като вие за първи път ще скачате с парашут, да ви кажа, самолета излита на 3000 метра, оттам вие скачате, броите до 10 и отваряте парашутите. Самолета излита, 10 парашутисти скачат, на 10 се отварят 9, единия продължава надолу, пада в купа сено. След като останалите се преземили, отишли до купата да видят дали този човек е жив. Заслушват се и чуват: 8, 10, отварям! Катаджия спира водач на МПС. Я излез от колата, бе. Я мине отпред. Нещо да виждаш? Пък кола виждам. Я мине отзад. Нещо да виждаш? Пък кола виждам. Така, значи, кое не виждаш, най-важното. Ти защо караш тази кола без номер? Па я си го знам наизуст, бе, за какво ми? Мъж за рождения ден на жена си се чуди какво да купи, какъв подарък, тръгва по магазините, обикаля цял ден, накрая си казва: бе, чакай да питам някой от продавачките, все пак са жени, ще ми кажат. Добър ден, обръща се към една млада продавачка. Добър ден. Извинете, какво бихте си пожелали, ако аз съм ви съпруг? Бих си пожелала друг съпруг. Голям скандал, семейен. Жената вика: как та не е срам, бе, всичко вършим аз у къщи, бе, може ли такова нещо, бе? Искам един път да вземеш да свършиш някаква хубава работа в тая къща. Аз готвя, аз чиста, аз децата гледам. Ето ти тия дрехи ще ги изнесеш на перална да ги изперат, да виж как се носи, как се връща. След половин час мъжа и се връща. Жена, нали казваш да занеса дрехите на перална? Да, казах ти. Аз ги занесаха, ма ти върнаха роклята. И защо? Ами казаха, че покривала за танкове не перат. Двама комшии си викат през прозорците: Пешо, абе, твоите прасета пушат ли, бе? Как ще пушат, бе? Ти чуваш са какво говориш? Питам та дали пушат цигари. Абе, как ще пушат цигари, бе? Прасе цигари пушили. Значи не пушат. Значи, Пешо, свинарникът ти гори, да знаеш. Мъж се обръща към сервитьора: ало, какво става, бе? Носиш ми студена супа. Ти я поръча преди 3 часа, бе, барче, как ще е топло? Жена казва на мъжа си: ама ти си същия като нашата стара кола. Ма може и такова. Чакай, ма, какво общим с автомобила аз, ма? Как да не? Първо много пушиш, много смучиш и съединителите изобщо не зацепят. След голям скандал, жената казва: как та не е срам, бе? Как та не е срам толкова години? Аз те търпа.
И трябва да знаеш, че вече няма да търпа, защото аз не съм загубена жена. Да, сигурен съм, че не си загубена, щом никой не те търси. Много се радвам, че моята дъщеря не се ожени за първият срещнат идиот, казва бащата. Да, а се ожени за последния, казва майката. Две приятелки си говорят. Ах, да знаеш, ама твоя мъж, като го гледам, голям, хубав мъж, така ти завиждам, ама направо го гледам, че е мъж, който си тежи на мястото. Да, казва другата, само тежи. Киро, 5 път те моля да ми върнеш парите. Виждаш ли колко е лошо да те молят? Аз 10 пъти те молих да ми ги дадеш назаем. Две приятелки си говорят. Ах, да знаеш, искам да те питам, кое повече ти харесва? Да се любиш с мъжа си или да посрещаш нова година в скъп туалет? Предпочитам да посрещам нова година, защото по-често се случвам. Мъж задира младо момиче. Знаете на колко сте години? Как се казвате? Тя се обръща и му казва: много ви моля, не ме закачите, защото съм девица. Ма какво ме интересува коя зодия си? Аз ти казвам, че си готина, ма. Преследовател. Млад човек, изправен пред него, следователът го пита: сега, момче, чух, че преди 3 дена ти си бил в бар Хемус. Да, бех. Така, и си поарчал 5000 лева, мои пари. Новите, старите не върват вече. Да, но това лошо ли е? Не, това не е лошо. 5000 лева, поарчал си, така. Ама аз на другия ден пак си отишъл, си поарчал 10 лева. Ама лошо ли е това? Не е лошо, ама с нощи пас си бил, целият бар си почерпил, откъде ги намери тия 50 000 лева и то нови пари. Казах ви, че старите не върват, но лошо ли е? Не е лошо, ама ти получаваш само 120 лева на месец. Кажи ми, господин следовател, това пък хубаво ли е? Две мутри вървят. Единия казва: приятел, тя погледни, някой си изтървал $10. Други ги взима, поглежда: фалшив са, братче, фалшив са. И как разбра? Па $10, па 2 нули имат. Двама пияници си говорят. Кире, моля да ми кажеш, какво представлява махмурлука? Моя ти кажа. Геса. Когато пиеш алкохол, ти унищожаваш микробите. И на сутринта останалите живи микроби правят погребения на умрелите и почват да рват, да бият в камбани и ти се тресе главата. Двама ветерани от войната си говорят. Последния път тебе къде те раниха? В Дарданелите. Там много боли. Жена ми веднъж маритна. В почтата. Добър ден. Купих от вас марка с ликът на Памела Арденсен, как се казва, не знам, но виждате. И искам да я залепа на плика, ама не се лепи. Лижем. Лепилото е от обратната страна, бе, господине. Дама влиза в мебелен магазин и пита: прощавайте, имате ли по-високи гардероби?
Това са най-високите, но не са ли достатъчни? Не, комшията не може да влезе вътре. Сексолог пита клиентка. Каква е сексуалната ви наклонност? Предимно хоризонтална. Мъж казва на жена си: жена, че дойде ветеринара да осемени крат. Там, дето е крат, съм стоя един чеп, да се знае коя крат. Идва ветеринара, вижда чепа и казва: извинете, то чеп на вратата какъв е? Сигурно да си закачите панталона на него. Рекетьор звъни на шефа на банката: утре в 8 часа парите са при мен. Дано успея да се събудя. Спокойно, колата ти ще бъде взривена точно в 7, че се събудиш. Мъж се прибира при жена си пиян. Жена, днеска се напих по повод една работа. Ти винаги намираш повод. Да, на този повод е голем. Бех на едно събрание и каза, че човека ще живее 120 години. Ура! Казала жената. Че се радваме, говорим за човека, не за жената. Учителката казва на Петърчо: Петърчо, ти защо винаги сядаш на последния чин? Баща ми е военен и каза, че първите редици дават най-много жертви. Жена опреква мъжа си: всеки път, когато ти каже да ми купиш кошено палто, получавам един и същ отговор. Ми смени въпроси, че се смени отговор. Стефане, гледай каква кола, свети като слънце. Какво предпочиташ сега? Ако имаш такава кола, да ти чукнат колата или да ти чукнат жената? Ти внимавай да не ти чукнат и колата.